Господин Гамезов, добър ден. Господин Тасев, професор Тасев, добър ден. Сега, вие казвате, че енергийната мафия е принудила Бойко Борисов по оставка. Така ли? Аз го гледах с очите си, няма нужда какво го казвам. Как? Защо? Значи, вижте, нещата стигнаха в българското общество, няма нищо друго, от което да се краде толкова много и толкова ефективно, както в енергетиката. Защото голям бизнес, има много пари. Не защото е голям бизнес, защото от всичко друго може да се отървете, освен от сметката си за електричество. Парите в България свършиха. Единственото нещо, което човек е принуден да плаща на всяка цена, това е сметката, която получава всеки месец. Дори може да изберете да не се лекувате и да умрете, но не може да не си плащате сметката за ток. Но умре ли идват сметки? И на умре ли идват сметки за ток. Той да умре ще има. И в момента, в който миналата година последният представител на цялото крадливо енергийно братство беше отстранен от правителството, това беше Трайчо Трайков. Защо? Защо е представител? Сега ще ви обясня много подробно за това нещо и много кратко. В този момент започнаха да излизат всичките тия кошмари. Какво се е случвало в Белене? Красимир Георгиев, Румен Овчаров, Марица Изток 1, Марица Изток 3, ЕРП-тата, започнаха да излизат ужасяващи неща. Цанков камък, направи се парламентарна комисия. Не казвам колко е било ефективно. Но нещичко се отваря. Не нещичко. Нещата, хората почнаха да проглеждат какво се случва. И в този момент тези хора, които всъщност са присвоили и присвояват в момента някъде около 7 милиарда евро през сметките за електричеството, те ще бъдат присвоявани години наред. Защото има банкови кредити, които са финансирали тези измами и така нататък, изпаднаха в патологичен ужас. Хората излезнаха да протестират, и моментално този протест беше превърнат в метеж. Какъв е резултатът от цялата тази история? Искам да го обясня много добре на хората, за да изпаднат наистина в притеснение и в ужас. Кой ще състави сега правителството? Видяхте ли физиономията? Аз искам на хората, които бяха... го съставят. Само да довърша. Дали видяха щастливите физиономии на хората, които бяха преди нас в това студио? Те си пожелаха самото правителство служебно, ако може някакси да продължава да управлява... Господин Гамезов, да ви кажа, примерите Софиянски с Ренета Инджова показват, че на 2 месеца е повече. Сега ще ви кажа защо. По Конституция, ако не стане кабинет на изборите сега май, ако се замотаят месец, 2, 3, служебния продължава така. Сега веднага искам да кажа, в чии ръце отиде властта в България в момента в резултат на този метеж? Плевнелиев. Кой е господин Плевнелиев? Господин Плевнелиев всъщност е продукт в самото начало на госпожа Лидия Шулева, човекът, който продаде ЕРП-тата. Представете ли цинизма? Хората протестират срещу ЕРП-тата, обаче дадоха властта, всъщност не я дадоха, те злоупотребиха ги и властта се оказа в ръцете на политик, който започна политическата си кариера от кръга на Лидия Шулева. Как е започнал там? Иво Прокопиев, Цветелина Бориславова, Дянков. Трябва да говорим на нещата с истинските имена. Не говорете ги, въпросът е Плевнелиев. Има ли ЕРП? Има ли ВЕЦ? Нека да довърша. Сметките за електричество миналата година се дигнаха заради два основни компонента. Това е въвеждането в експлоатация на Марица Изток 1 от централата и така наречената зелена енергия. Да. Това беше нещото, което, срути тавана нагоре и трябваше да се компенсира. Кой въведе Марица Изток 1 в експлоатация? Росен Плевнелиев като строителен министър с последното подписано разрешение за експлоатация на централата. Сигурно е трудно вече. Росен Плевнелиев въведе в експлоатация Марица Изток 1 с разрешително финално, което е, аз твърдя, незаконно. Той изтълкува закона за устройство на територията, че може поетапно да бъде въведена тази централа по мощност, а не изпълнила техническия си проект, в момент, в който имаше акция за събаряне на незаконните нещастни вилички на хората. И по този начин на сметките на хората се появи първата компонента, която се наричаше всъщност невъзвръщаемите разходи. Така ли е, професор? Невъзвръщаемите разходи. Измислено. Второто нещо беше зелената енергия. Чия е зелената енергия в България? Кой рекламира по телевизията бясно зелената енергия? Банката на госпожа Цветелина Бориславова. Това е най-големия играч в зелената енергия. Искам да ви попитам. Тази зелена енергия ще питам. Кой има най-големия дял в вятърната енергия в България? Само да ви питам, дали казва, че от Европа искали да включим зелената енергия в сметките? Професор Тасев, до кога трябваше да сме изпълнили ангажимента си? 16% брутно крайно енергийно потребление 2020 година. 2020 година. Коя година сме тази? 2013. 2012 ние финиширахме. Кой е притежател на най-големия ветрогенераторен парк в България? Кой?
Същите герои в Марица Изток 1. 150 мегавата. Така ли е, професор? Да. Така е. Това е положението. В България се случи преврат, който беше осъществен от двете групи в енергетиката, които грабят българите. Вижте какво ви питат във Фейсбук. Ето го. Да. Дайте въпросите. Никола Чавашканов, Гамизов да разкаже за триото. Веднага разказвам. Значи, вижте, Дянков всъщност беше човека, който покровителстваше тези двете неща. Той смазваше и най-малките опити на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране да се противопостави на тези истории. Каза, че Трайчо Трайков доканал Семерджиев, нали? Нека да довърши. Всъщност, премиера в сянка в това правителство през цялото време беше Дянков. Човек, който държеше квотата на тези, които покровителстваха определена част на нещата. Половината от лошите неща в енергетиката. В енергетиката има две групи грабежници, да го кажем. Грабители. От едната страна това са хората, които са чистата енергийна мафия. Това са хората, които се въртят около АЕЦ Белене, около обществените поръчки, около държавните централи и така нататък. Другата част, това са корпоративните субекти, които не можем да ги наречем мафия. Това е чиста форма на организирана престъпност. Най-лесно хората могат да си представят, че те практикуват тази форма на престъпност, заради която Мадов отиде в затвора в Щатите. Това са хора с бели екички, високо образовани. Това са корпорации, които са пристигнали в България поради една единствена причина. Те виждат, че обществото е слабо, неспособно да се противопоставя на тях. Кои сте корпорации? Китайци, араби, значи, казвам ви го директно. Това са проектите Марица Изток 1. Това са проектите Марица Изток 3. Но трябва да уточня нещо много важно. Компанията, която купи този проект, не е замесена в това нещо. Компанията, която насътвори там въпросните престъпления, избяга от България и си прикри следите. Това са хората в ЕРП-тата, които си правят каквото си искат буквално. Вижте, Фейсбук пита, каква е ролята на президента, на господин Плевнов, за който се енергетиците? Вижте, аз им отговорих. Марица Изток 1 не трябваше да бъде въвеждана в експлоатация. Марица Изток 1 не беше ако забавя и ми ще я заведе след 5 години, пак ще плащаме скъпа. Чакайте бе, закона си е закон. Закона за устройство на територията трябва да бъде изпълняван. Не можеш да въвеждаш в експлоатация нещо. В момента, като че ли никой не слуша за какво става въпрос. Защо тока на ТЕЦ 1 и 3, числата са му по-високи от на ТЕЦ 2? Значи това е проект, който беше подписан през 2001 година. Точно така. Когато трябваше да се реши това нещо в Министерски съвет преди много години, аз бях свидетел как тогавашният министър Милко Ковачев внесе докладна в правителството, в което фалшифицира реалните резултати. Отряза половината от резултата за разширението на Марица Изток 3. И понеже Марица Изток 3, ако се беше разширила, щеше да струва около, сега по памет говоря, между 200 и 300 милиона евро по-малко. И отдолу, в самия доклад имаше две страници. Едната страница описваше какво се случва, ако правим Марица Изток 1 и какво се прави в Марица Изток 3. Понеже ползите от разширението на Марица Изток 3 бяха много по-добри и по-големи, те просто ги отрязаха ползите. И в резултат на което доклада влезе в Министерски съвет фалшифициран, за да може да се строи точно скъпият проект, за да може да се строи проекта, в който бяха, заложени интересите на всичките политици в България. Костов го създал. Между другото, с това свършвам, защото не искам да отнемам думата на професор Тасев. Аз съм свидетел как този проект на куха офшорна компания се опитваше да бъде продаван за $80 милиона. 1999 година аз бях съвсем младо момче, на 28 години, бях току-що започнал чиракуването си в много голяма западна корпорация. Костадин Димитров, известен като Коко Дебелият, и Джейкъб Менахем, ходеха от офис на големите корпорации и продаваха 3C офшорната компания, куха компания за $80 милиона. Аз го видях и го чух с ушите си. И имам и свидетел българин, който беше с мене там. Има въпрос към вас от Фейсбук, да го видим. Поздравление за правене от тук. Към Гамизов. Не се ли страхуват енергийната мафия? Говорите доста смело. Какво да се страхувам? Всички знаят, нали, че ходя с охрана и бронирани коли от 7 години, защото създава въпросното понятие. Всички знаят, нали, че декември месец в мене се блъсна челно бронираната ни кола с 100 км, пиян човек с 2,2 промила алкохол. Повечето хора казват, това е случайност. Каква случайност? Единственият човек, който пречеше на енергийната мафия в АЕЦ Козлодуй преди години, загина по същия начин, блъснат между Козлодуй и Враца. Челно. Така беше. Какво да се страхува? Добре, кажете, защо определяте като метеж и преврат това, което случи? Защо каза това, което стана? Не отчитате ли, примерно, че хората наистина имат удоволствие от управлението? Вижте, няма никакво съмнение, че хората трябва да протестира срещу всичкото това нещо. Обаче хората ги злоупотребиха. Властта отиде в една
в половината от хората, т.е. в половината от групата, която създава този кошмар в България в енергетиката. Какво ще правим сега? Аз ги питам хората в момента. Какво ще правят те в момента, след като премиера, който ще дойде в служебното правителство само с една задача? Да почне да потулва далаверите в АЕЦ Белене, в Марица изток 1, в Марица изток 3, ЕРП-тата да бъдат крити, защото аз, професор Тасев, между другото, нямам лошо отношение към него, независимо, че той се притеснява. От мен е в предварителния разговор. Аз казвам на хората... Не, когато говорихме отвънка, положението не е трагично. Ами като почнем да говорим за модела на ценообразуване, аз до преди 4 дена си въобразявах, че в ДКЕВР имаме проблем само с злоупотреби. На екси-консултант в Ирландия, който се занимава с така нареченото ценообразуване на услуги от публичен интерес. Къде с далаверите? Знаете ли какво откри той за 3 дена? Той откри, че нашия модел не е сбъркан. Той е с криминален умисъл създаден така, че от него да се отстранят всички възможни елементи да не съществуват, които биха предпазвали населението от ценови удар. Общо ми звучи. Кажете. Не общо. Аз не знаех, например, че по време на валутен борд вътре в ценовия модел нямаш право да начисляваш инфлация. Откъде да го знам? Това било европейско правило. Откъде да знам, че трябва да влиза коефициент за покупателите? Те начисляват инфлация. Откъде да знам, че вътре в модела не трябва да се начислява положителна амортизация? Което значило, че ако продаваш между предприятията едно нещо го прехвърляш между различни юридически лица, разликата, обяснявам го много общо, не съм счетоводител, разликата няма право да влиза в цената. Всъщност, самият модел... Те са заложили пътеки да си крадат здраво. Безспирно. И в момента ние връщаме, хората излезнаха да протестират. Знаете ли защо се оплашиха в ЧЕЗ? Що? Защото, ето и професор Тасев да ви каже каква беше процедурата. Отнемането на лиценза довежда, образно казано, до слагането на синдик вътре. Да, особено управител. Точно така, аз казвам образно казано, за да не го наричам да разберат хората на просто. Сега едно, че в това предприятие държавата назначава друг управител. Ще види всичко вътре. Ще види неща, които от хората просто не отвръщение ще добият, а ще ги нападнат. Добре, тия хора на протести не разбират ли това, че трябва да го довършим тази тема? Не го разбират. Не го разбират, защото тези провокатори, които отидоха вътре, истинските метежници, те отидоха там да спасят енергийната мафия и корпоративните злоупотреби. Бутаха кабинета и сега мафията спокойно. Аз няма да ставам защитник на кабинета Борисов. Имал съм си огромни... Има избори, да печели Станишев, да печели Борисов. Избори има. Имал съм си огромни противоречия с тях, но не мога да разбера нещо просто. Защо в момента, в който били криви, правили глупости, 3 години, не знам какво правили, имам си една камара за бележки към тях. Защо в момента, в който, поради каквито и да е причини, ако ще да е дошъл някой на сила да ги кара от чужбина, те се насочиха към най-големите кражби в България, сложиха ги пред обществото, защо беше допуснато да бъдат свалени от власт? Кой се напъва в момента да спасти 7 милиарда кражби в енергетиката? Казах го директно кой е в момента. Щастливият ни президент в момента води тая история. Той го води. Видяхте ли го вчера колко беше нагъл в Панорама? Видяхте ли по какъв начин каза пред всички хора: ще чуваме всички, ама ще чуваме само легитимните. Кои са легитимните в България? Дежурните коментатори по телевизията? Легитимните са дежурните комсомолски организации? Вчера кои се хилеха при него на консултациите за парламент? Кои? Обичайните политически разбойници. Да видяхте някой друг вътре. Фейсбук. Пускаме зрителите винаги в това предаване. Заня Трайкова. Гамизов коментира какво би се случило, ако цяла България да не си плаща сметките за това. Значи отговарям веднага на хората. Аз другата седмица се захващам с нещо много близко до политика. Ще следвам абсолютно модела, който са правили Мартин Лутер Кинг, Мандела в Южна Африка и Ганди. Като не могат с добро, бой през джобовете им. Как се е сменила властта в Индия? Как се е сменила властта в Южна Африка? Какво е станало в Южните щати? През джобовете им няма да има повече крадене. Парите не са за тях. Те така или инак в момента ни докараха до фалит. Разбирам, че няма да платят тока, ама ще ги отрежат от ток хората, бе. Кой ще отрежат от ток? Не плащаш, тока, спирате го. 4 милиона ще ни отрежат от ток. Как ще стане това? Така солидарност. Аз съм 100% сигурен, че в момента плана им е да намалят малко цената на енергията, за да се успокоят хората и тайно да почнат да трупат дълг за сметка на това в НЕК, който след 2 или 3 години ще лъсне, но